Три носати мечета са сред най-новото попълнение в Добричкия зоопарк. Те са първо потомство на родителите Ин и Ян и вече са готови да се срещнат със своята публика. Живеят в съседство с енотите, тъй като са братовчеди от едно и също животинско семейство. Възрастната двойка, южноамерикански носати мечета, пристига в зооцентъра в началото на 2019 година от Бургаския зоопарк. Разменени са за едно женско кенгуру – Валаби. Малките мечета са родени през май, като първоначално за тях се грижи майка им. И трите са мъжки и, подобно на седемте пилета ЕМУ, за тях се търсят кръстници. След задължителната карантина и вакцинация, изключително социалните и дружелюбни животни вече могат да бъдат видени от посетителите на Центъра за защита на природата и животните. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.